А сега ще се опитаме да разберем дали ние се излагаме пред чужденците повече, отколкото те пред нас. А, невъзможно, според мен. Мислиш? Честито, българи! След 18 годишна суша по белите писти, когато Екатерина Дафовска стана олимпийска шампионка в Нагано, нейният съграждани от Чепеларе Радослав Янков завоюва световната купа по сноуборд в паралелните дисциплини. Браво! По всичко личи, че град Чепеларе е на път да се превърне в люлка на шампиони. Чепеларе, Чепеларе, юбералес! Победата на българина дойде толкова неочаквано за домакините от немския зимен център Винтерберг, че ги свари по бели гащи и се оказа, че нямат българския химн. Позор! Явно не ни обичат химна още от световното по футбол в Щатите през 1994-та. Помним, помним! Туичко! Тогава тези два гола на Стоичков и Лечков изпратиха немския химн поживо поздраво обратно в Берлин. За съжаление на германците обаче, българите вече са на ти не само с ските и сноуборда, но и с високите технологии. Минути преди да излезе на подиума, коментаторът каза, че няма ли нашия химн. Тогава имахме голяма група от България, която заредихме и телефона. В интернет стегнахме химна и така. Успяха да го изпеят. Да живее интернет! Да живее Радослав Янков! Да живее българския сноуборд! И въпреки, че българите изтеглиха и предоставиха на германците химна, те пак не успяха да го пустят до край. С химн и без химн, световната купа е наша. А като не ни го пускате, ще си го изпееме сами. Браво, Радо! Браво! Горди сме, че имаме още един световен шампион. Браво!